Здравейте, Vlogs и YouTube, аз съм Daspigel и сега ще играем в iCraft. Тук при мен е един приятел Дурганик. Омага, що си отворих честа, бе? Сега мисля да си направя една ферма. Ама, чевия къде? Бате, не ми се мерка и пред честа, не мога да си го отворя. Чай. Е, тук. Опа. Какъв то дете ми пише, бе? Бате, я... това тук малко го разчисти навътре, къде си, бе? Бате, затваряй тъпата врата, бе! Гли го! Обаче кай на админите те баннат. Тук на тия двете. Какво на тях? Разчисти го по-навътре, за да си направя ферма. Омага! Видях лава. Ето тук, бате. Точно е там. Не надолу, бе! Омага! Нещо ми се глична, бате. Бате, това... Омага, че излезнахме навън. Бате, нещо жесток ми лаги. На мен не ми лаги. Карам играта, бате, с 15 FPS. Сега ще се дигне. Тука са, беги. Сега тук с едно нагоре, само ще трябва да го изкопаш. Ма бат, не ми се ръгай. После ще те разведа малко из това сервер. Това тук малко за сега. Защото ние много подрични материали. Че сложим два торча тук за украса. Не чупи, бе! Абе, чисти го, бе! Абе! Гледай, бате, каква дупка напри се на покрива. Все, бате, аз трябва да ти ги запълвам. Тук това не го чупи! Няма го чупа. Само тук още едно. Ще трябва. Са тук песък има. Стоп! Кой ти казах, бате? Тук ли, бате, сигурно ще го качвам утре. Защото сега доктор го конфинтирам, бате. Нали така, разбираш ли? Ще ти дам да се видиш. Не, всъщност няма как да се видиш, защото... Окей. И аз само, сега ще дам дърт да сложиш там къде ми трябва. Аз да ходя за вода. Ти си, бе? Значи, аз ще ги изкопая, ти ги служи, докато аз ходя за вода. Ети дърта тука. Значи, къде са? там където е изкопано слагаш дърт. О, падна се. Там където е изкопаното слагаш дърт. О, 2 флинти имам вече. Гледам, че тук ще има вода, значи тук. Аз ще ходя за вода. Я ми дай една такова. Аз ще ти дам малко къблестон. Я виж ти. Такива имам колко искам. Дай ми кофта. В да се бием. Срещу паяци и такива. Напри си един даймонд меч. Ще е по-лесно. Бе. Умри, бе! Майка ви ще избана двамата. Бате, то крипър, сега тук ще ми гръмне и... Мри, бе! Почти втори левел. Аз съм 16-ти. Добре. Охо, скелет за тебе. Аре, ако искаш, аз ще ги убивам, ти им взимай само експириенс. Го убих, то нищо не са ми свалили, но тук има вода. Да взема 3 кофи вода, да си направя безкрайен източник. Тук има един.
Е там, ендърмена, аз ще го убия, ти само вземи експиранса. Мали и тука колко зомбите лад. Майката ще го. Вате, лагна ми, той ще ме убие. Мали, крипърче, вате, вземи перата. Как ми лагна, вате? Лагна ми. Заби сървъра, вате. Ти сериозно ли? О, гъхай. Сега бате, ако ме дисконектне, аз направо ще умра. Майка ти. Окей, ако искаш хелп ми пиши. Нямам кръв. Майка ти! Едно живот съм. Ела бе, не го бий! Ела бързо! Газ. Абе, аре, идвай бързо. Да ти кажа да си сетнеш холм. Пиши сега Уви така. животче. Че да ям. Пише е така. Е, тук в самата къща. Чай аз да ям, че. Ще глътнем бусилек. Много малко ти дава тази диня, бе. Е, па, едно. Аз имам и моркови, аз затова искам сега да си направя това. Фермата. Значи... тук ще ми е безкрайния източник за водата. Една, две... Омага! Добре. 3. Така. И сега тук ще посада моркови и картофи трябва обаче да намеря от някъде. От някой вилиджър трябва сега да се разкърси. Гледай. Напри си един даймонд меч, ти казах 100 пъти, лата. Аз нали ти дам... Опили се бързо. Не, аз мога сигурно вече 5-та седмица го ползвам. Охо, имам кока ли ще си А що не мога да си отворя това? Кое бе, бат? Често. Върху табелата ли цъкаш? Не мога да си отворя често. Защото си сложил крафтинга отгоре, бе. Я сега прой. Крафтинга е тук го служи. Е там. Копаното. Е сега си направя това. Къде си го сложи? Е тук, да. Да направя само фермата, да засада и... Ети една такова. Да посада само морковите и... Ще ти дам и на тебе моркови. Да си направим пръчки тук. Клечки. Перличка тук. Бате, днеска нищо че сня, бате. Прибираме се, нали, бате, и то Найден, и то Кирил, бате, слезнаха от първия вагон на 11-та, бате. И тръгнаха да се качат в задния, и то бате, като ги затвори навънка, бате. И тия бате седат и се оглеждат само. Бате, тапаци. Е, тук някакъв паяк ме гледа. Чакай сега да ти дам моркови. Да, фак. Аз го виждам като някакви купчета, бате. Като купче ще го виждаш, бе. Като синьо купче го виждам. С някакви буквички покрай. А пак служи тук. Да, чакай, аз се са... Пише някакво купче и download the last textures. И текстури, бе, бате, ти луд си. Чай тук е това го изхъба и ще ти дам половината моркови. Ти взели някакви моркови? Всякак мина. Ето тогава е тук 15. Добре, аз мисля да спра да снимам, това беше. Добре, ти сърва.